Здравейте отново, приятели на баскетбола. Връщаме се в Стала Триарица, откъдето ще проследим и второто полувреме на срещата от 12-ти век на регион Запад. А Българска баскетболна лига между съставите на Локомотив 20-20 в бял екип и ЦСКА в червено. След първото полувреме 29-16 за селекцията на Георги Младенов. Виждате колко ниска резултатност, но много грешки и в двете посоки. Най-резултатни до момента с 11 точки Ерик Димитров за домакините, 9 има Славейков. За съперника Мартин Русев с 8 попадения. С един на тази среща Татяна Михайлова Вълчева и Георги Бреснички. Делегат Българска федерация баскетбол Любомир Амьорков. Да видим и стартовите петици, които започват. Сега ето Славейков бележи нови 2 точки за своя тим. Вече 30-16. Славейков е с 11 пункта. Освен него, с номер 11 Кристиян Ставарев, с 30 Милен Дудев. Сега ще ви кажа и другите кои са. Ерик Димитров с номер 22. За ЦСКА Николай Петков с номер 7. Започва Шаламанов 69, Цветанов 12, 33-ти Стоян Кайнаров и плеймейкъра Виктор Маргаритов, около чиято стрелба обикновено така се базират атаките на ЦСКА. Не му според днес определено и явно това се отразява и на отборната игра на червените. Кайнаров сега опитва тройка. Не точно. И още 2 точки. Този път Ставрев бележи за Локомотив. 33-16 вече. Наистина разликата започва да става все по-сериозна в полза на железничарите и след тези поредни пропуски в червено. Кайнаров сбърка сега при тази атака. Славейков под коша реши да не рискува. И нарушение е извършено срещу Кристиян Ставрев. И той ще изпълнява. Локомотив на 9-та позиция във временното класиране, но има и само 7 изиграни матча, 5 победи и 2 загуби. Армейците също имат отложени срещи, те са 7 срещи. Само един успех обаче и 6 поражения. При очертаващия се успех на момчетата Георги Младенов ще се изкачат от 9-то до 7-мо място. Не е особено голям прогрес, но казах ви, че имат отложени срещи, както вървят с този хубав баланс. Ето сега една хубава изпълнена тройка в червено. 35-19. Веднага обаче 2 точки са върнати отново, ако не се лъжа, от Ставрев. 37-19. Много бързо възстановява статуквото и увеличават разликата домакините. Маргаритов. Не му според днес стрелбата и това е. Има и такива дни. Виждате обаче как нахъсано преследва съперника по терена. Михайлов опита сега. Васил Михайлов е това, тъй като имаме и Христо Михайлов. Двама са фамилници в състава на Локомотив. Неточно подаване. Сега и възможност за Локомотив. Славейков сам под коша. Сбъркано пък сгреши и Кайнаров. Този път Васил Михайлов. Оставен сам под коша. Реши да играе така по-лежерно. Можеше и да забие. 2 точки за червените. Кайнаров. 37-21.
Не особено здрава защита предлагат и двата отбора. И ако са малко по-концентрирани в атака, още две точки за Ставрев. Разигра се той през тази трета част. 39 на 21. Изключително спокоен Георги Младенов. По това може да съдите, че матча се протича изключително така, по релси, поне според неговите предварителни планове. Не знаем колко амбициозен беше той като играч и като треньор, разбира се. Отново Ставрев. Този път мисля, че малко попре кали са соловите действия. Васил Михайлов обаче го дублира там добре. 41 на 21 са вече точките в полза на Локомотив. 20 точки преднина. Само за 3-4 минути от 13 се увеличиха. Аванса, да видим. Не, това не е смяна. Ще има и в двата тима. Еми да, при този резултат, въпреки че е твърде рано, има още 15 минути до края на двобоя, нормално и двамата треньори да дадат шанс на тези състезатели, които по-рядко се появяват в игра, и двамата наставници, Георги Младенов и Христо Ценов, го правят в момента. Неточна стрелба, отново нарушение в червено. Номер 2, Константин Стоянов, който буквално преди секунди се появи на терена, извършва неспортменско нарушение и ще бъдат изпълнени сега от Васил Михайлов. Само един от двата успя да реализира той. 43 на 21. Самуел Франсис се е появил за Локомотив. Разликата продължава да расте. И отново Михайлов ще стреля. Изобщо днес този матч със сигурност ще гледа да го забравят по възможно най-бързия начин червените. Сега Васил Михайлов, дали ще се коригира отново при втория си опит. Прави го. 45 на 21 са точките вече. В 16 са отбелязали домакините срещу само 5 на червените и съвсем нормално разликата да се увеличи. Опитва се и с мене. Сега виждаме и Димитър Генов се появява. Цветанов. Много неточна стрелба. След сравнително равностойната втора част, третата отново започва с убедително превъзходство на Локомотив 20-20. Но многото грешки в нападение преди всичко на ЦСКА. Явно затормозява допълнително играчите в червено, които за 25 минути са отбелязали 21 точки. Да не обиждам юношеските първенства и тези предамите, но със сигурност не е много логично да има такъв резултат и отново прекъсване за червените.
Още с подновяването на играта, поредна тройка за Локомотив, 48 на 21 са точките. Но Ерик Димитров, ако не се лъжа, който вече има 15 попадения в своя актив. Генов и тройка за ЦСКА. Ето събуждане в червено, 48 на 24. Отбора сега. За ЦСКА виждаме Нанкески с 59 номер. Още едно хубаво попадение от зоната за 3 точки. 51 на 24 вече. Разликата започва да става застрашителна. И се очертава разгром. Още две точки за домакините. 53 на 24. И пак прекъсване за Христо Ценов. Явно вече не издържат нервите на наставника на червените. Наистина, доста голямо търпение трябва да имаш, за да проявиш и творчество, че не се получава нищо в играта на ЦСКА. Особено пък във фаза атака. Русев към Нанкински. И отново пропуснаха, тук обаче нарушение има срещу Нанкински и сега ще изпълнява. Доста отдавно не сме се разписали. За 7 минути са отбелязали 7 точки. Докато съперниците им 23. Пропуска Нанкински. Изобщо по всички показатели са доста зле червените. Малко от 3 минути до края на тази трета част, която отново, както върви, ще бъде убедително спечелена от Мотив. Нови две точки за Франсис. 6 вече има той своя актив. А разликата вече мина 30. 54 на 23. Маргаритов. И ще погледне ли към коша? И може би осъзна, че днес не му е ден. Шаламанов оставен сам на тройката. Не му помага и това. Маргаритов овладя. Много хубава атака на Виктор Маргаритов. Трябва да го похвалим сега обаче, когато прави такива неща. 54 на 25. Второ,
Тук трябва да отчетем и фактора все пак младост. Казах ви, че средната възраст на ЦСКА е около 17-18 години, докато далеч по-опитни играчи има в състава на Локомотив. Като започнем с Васи Михайлов, който е на 26, Станислав Славейков на 34, Ставрев е на 25, Христо Михайлов на 26, Дудев е на 26 също, както и Панчев, и Велинов, Самуел Франсис на 28, единствено Иван Павлов е на 18, в юношеска възраст, така че тук може да кажем, че опита тотално надиграва младостта в тази среща. Сега отново едно прекъсване, да видим. Да, в този път бързо бяха уточнени детайлите. Две минути преди края на третата част. Атака за Локомотив. Васил Михайлов. Нарушението е на Шаламанов тук. Той посегна срещу Михайлов. Това е пети отборен фал и вече при всяко следващо в тази зона ще изпълняват играчите на Локомотив. Бележи сега Васил Михайлов. Той между другото има и 10 борби, така че най-близко от останалите до дабл-дабл с 7, вече 8 точки. А най-резултатният Ерик Димитров с 20 попадения, също с 7 спечелени битки под коша. По този показател няма в челната петица играч на ЦСКА. Ето още един компонент, по който губят тотално. Отново е точна стрелба на Мартин Русев. Маргаритов сега. Определено не му спори днес. ...56-25 продължава атаката на червените. Минута и половина преди края на третата част. Сега отново Нанкиски ще пробва късмета си. И той с доста лош коефициент. Техническо нарушение и за малко се Васил Михайлов трето лично пето отбор. Но цяло техническо нарушение на Васил Михайлов. Не можах да разбера и Георги Младенов вдига ръце. При този спокоен матч с такава разлика наистина необяснимо. Не знам какво толкова има да се уточнява. Маргаритов ще изпълнява за реакцията и отново не му се получава. Сега и Нанкиски на наказателната линия, струвам се, който и да застане от червените. Явно тонуса им е, свалили са тотално гарда. Този път обаче бележи. Точка за ЦСКА, Нанкински бележи. 27-ма точка. Или 26-та по-точно.
И при втория си опит е точен. Разликата остава 30-тина в полза на Локомотив. Иван Павлов се е появил, най-младия в редиците на Локомотив. Той сега опитва и тройка. Маргаритов взе борбата към Русев. Избита му бе топката, чисто от Иван Павлов. Хубава атака на Нанкински, незавършена добре. Славейков. Бе най-близко там до атаката. Калоян Велинов бе това, който взе битката преди малко в подкошието. Отново смени в състава на ЦСКА. Явно ще експериментира вече Христо Ценов. Продължава да е под рисковия минимум. 30 минути игра, 27 отбелязани точки за червените. Иван Павлов се разписва сега за 57-то попадение на Локомотив. 20-20. След изключително слабата първа част, трета такава и за червените. С тези пропуски фрапантни вече. Калоян Панчев към Франсис. Явно, че няма да се изразходват и в последните 10 минути момчета на Георги Младенов. Просто с минимум усилия ще узаконят шестия си успех в първенството. Отново грешно подаване. Този път навлезли е преди малко Стоян Кайнаров. Вижте, почти на ходом вече се развиват действията. Последни 10 секунди на тази трета част. Самуел Франсис. Не се разбраха с своя съотборник и 5 секунди на разположение на ЦСКА. Маргаритов най-вероятно ще стреля. И този път бележи буквално с сирената. Така че третата част между Локомотив 20-20 и ЦСКА приключва при резултат 57-30. Що стартира и последната четвърта част от двубоя между Локомотив 20-20 и ЦСКА София от 12-я кръг на редовния сезон.
на регион Запад, а Българска баскетболна лига в ефира на Биланби Спорт ТВ. 57 за Локомотив, 30 за ЦСКА. Явно се очудват тези от вас, които сега са се включили в нашия ефир. От това, което виждат като цифра на таблото, но случва се понякога. Още две точки за домакините сега. 59 на 30. Най-резултатен за тях е Ерик Димитров с 20 попадения и 7 борби. Но по-впечатляващо според мен е постижението на друг състезател техен. Това е Васил Михайлов с номер 8, който има само 7 точки, но пък от своя страна 11 борби и 9 асистенции. Така че ако продължи с ето сега на отлично изпълнение тук отново на Ерик Димитров, който бележи 23-та точка, Васил Михайлов може да стигне и до трипл дабл в този, така бих казал, не от, особено от най-впечатляващи двобои. За разлика от снощната драма, пак повтарям, между Правец и Микс. Още една хубава комбинация, завършена по атрактивен начин от Васил Михайлов. И какво да прави, отново взима прекъсване Христо Ценов, наставника на червените. Подновена е играта. 8 минути и 20 секунди до края на тази среща, която определено се доиграва и то от доста отдавна. Никаква интрига. Едва ли някой очаквал, че дори Георги Младенов може би толкова лесно, че ще стигне до успеха. Ето сега две точки за ЦСКА. Мартин Русев, който прави актива си 10, най-резултатния в червено. То малко силно да кажем резултатен за постижение такова. Но продължава така по шеговит стил. 32 минути игра, 32 точки за ЦСКА. Така че ако надхвърлят 40, със сигурност можем да кажем, че до някаква степен са спазвали някаква дистанция. Сега не успяха да вземат, но пък борбата бе спечелена от Нанкински. Така тръгна му играта на Виктор Маргаритов. Вече 7 точки за него. 64 на 34. 4 поредни. Нещо, което се случва за първи път от началото на срещата. Мисля, че поне за честта на емблемата трябва да дадат всичко от себе си в тази последна част, 7 минути, от която остават до края, да стопят колкото се може този пасив, който не е никак приятен. Трудно се играе при такава разлика, но трябва да се преборят и с такива моменти. Отново Виктор Маргаритов се нагърва към Русев. Нарушение на Самуел Франсис срещу Русев. Отсъдаме 10 от смайско на 6 на 99 само.
главата му против 20-24-та част. Точен е Русев, 11-та точка за него и 35-та за ЦСКА. Точки вече за Мартин Русев. 64-36 и отново възможност за ЦСКА да върне още едно попадение. Русев изчаква, може би отново погледа бе насочен към Маргаритов. Тройка за Мартин Русев, браво! И той се събуди от летаргията след доброто начало. 15 точки вече за Русев и 64-39. Нарушението е срещу Васил Михайлов сега. И ето първия, който ще седне принудително. Владимир Нанкински с номер 59. Той ги направи още преди края на първото по време 4. Все пак се опази. 10 на минути 12 и 6 минути и половина преди края. Седа на пейката. Едва ли това е някакъв проблем за Христо Ценов. Гледайки към таблото и към резултата и към играта най-вече. Точен е Васил Михайлов и все по-близко до трипъл дабъла. До момента 9 точки за него, 9 асистенции и 13 борби. Така че още една асистенция, една точка и ще отбележи постижение. Във вчерашния ден имаше още едно такова върхово на Бълби Петров. 50 точки и 10 тройки. Още една тройка сега, този път на Генов. 66-42, събуждане в червените редици. Докато съперниците им вече така лежерно и доиграват тази среща на ходом. Самуел Франсис сега прекалява с индивидуалните изяви. И видяхте какво се случи. Русев и Виктор Маргаритов. Това са двамата, които се опитват да дърпат своите съборници, така да понадигнат малко глава. Отново Маргаритов опит за тройка, къса стрелба. Калоян Панчев с номер 45. Успя при втори опит, 67-42, 25 точки предня за Локомотив, 20-20 срещу ЦСКА и може да кажем, че 6-та победа вече в редовния сезон на регион Запад за момчета Георги Младенов е подпечатана. Въпросът е с каква разлика. Виктор Маргаритов отново разигра се през тази последна част, 9 точки за него. 67-44, ето 14 точки. Най-резултатната част е тази за червените, след като само 5 отбелязаха през първата. Франсис пропуска сега под коша. Генов. Още 2 точки за червените. 67-46. Така както се очертава, явно тези 10 минути ще бъдат спечелени от ЦСКА. Виждате, така малко аристократичното поведение на играчите на Локомотив. Дори Георги Младенов седна и това вече е достатъчен показател, че матчът е приключил отдавна. Нарушението бе на Панчев.
само Виктор Маргаритов ще изпълнява. Както казваме, по-добре късно, отколкото никога, така че може да похвалим червените за събуждането в последната четвърт. Десет точки за Маргаритов. А тук има нарушение отново в нападение на червените. Учудва се. Фало е извършил Шаламанов. Срещу Калоян Велинов, който бележи. Ясен Мило, виждаме с номер 9 за Локомотив. Казах ви, че Георги Младенов пусна всички, които са на резервната скамейка. Не успя обаче при втория си опит. 68-47. 4 минути и половина до края. Петков се появява за червените. Мартин Русев, най-така изявения реализатор на армейците, ще седне. Той има 15 точки до момента. Наистина Христо Ценов и той дава възможност на всички момчета, които са записани в тимовия лист, да вземат участие в двубоя. Гергов сега овладява. Отново Маргаритов. Има много специфичен такъв индивидуален пробив. И поредното нарушение. Димитър Генов към Гергов. Тройка на Димитър Генов. Втора поредна, ако не се лъжа за него. 68-50. От 31 точки разликата спадна на 18. Е, виждате вече направо. Правят и подаръци на своите съперници. Отново Самуил Франсис го направи. Още две точки за ЦСКА. 68-52. Само за 5-6 минути те отбелязаха толкова точки, колкото през първите 3 части. Почти. Франсис сега обаче връща 3 точки. 11 за него. 71-52. Много Шаламанов. Къса стрелба на Самуел Франсис. Маргаритов в вече така добре познат стил, както го познаваме. Сега спечели борбата. Много коректен двубой. Славеков опитва да обстрелва от трите точки и той доста време се застоя на пейката. Отново Генов комбинира с Петков. Под коша още две точки за червените. На 54. Виждам, че явно ще опитат преса, може би, тук висока играчите на ЦСКА. Милен Дудев с номер 30. Към Велинов. Велинов оставен сам на тройката, но не му се получава стрелбата. Отново червените в атака и отново Гергов. Хубав пробив на Гергов. Успя да отбележи и сега ще изпълнява и наказателен удар. Да видим. С номер 20 е това Виктор Аврамов. Yeah.
Не успя този път Генов. Но това си е постижение от 31 точки да свалиш на 15. Трябва да отчетем, разбира се, че и доста намалиха оборотите. Почти на ходом, както казах вече, доиграват срещата. Славейков бележи нови две точки тук. 13 вече са в неговия актив. 73 на 56 и сега той ще изпълни един наказателен удар. Малко повече от 2 минути до края. Бележи Славейков, 14-та точка. Още смени в двата отбора. Бързат играчите в червено, още колкото се може да понамалят пасива си. Дудев нарушава правилата сега. Срещу Виктор Гергов. Нормално е, накъсва се играта с много фалове в последните минути. Бележи Виктор Гергов. Само 17 години е той. Преминал при школата на Буба. 57-ма точка за ЦСКА. И при вторият е точен. 74 на 58. Използват максимално времето си за атака белите и хубав пробив на Милен Дудев, но не успя да го завърши както трябва. Панчев сега ще опита и той тройка. Последни 3 секунди на атаката. Неосполучливо спечели борбата Виктор Аврамов. Последни секунди на тази среща. Няма нарушение тук. Мартин Русев завърнал се. Бережи още 2 точки. 18 за него вече. 16 има Генов. Маргаритов е 11. 74 на 60 отдавна. Бяхме наблюдавали такава малка разлика, но сега пък тройка на Панчев и отново тя скача на 17 точки. 77 на 60. Не виждам Васил Михайлов на терена, което означава, че той няма да осъществи тега по-непланирания според мен трипл дабл с 9 точки, 14 борби и 11 асистенции. Трябваше му само една още една точица, но бе заменен от Георги Младенов. Пропуска сега Русев. Милен Дудев, последни секунди на този двобой. Ще имат последен отговор и червените. Велинов не успя да отбележи. 5 секунди на разположение на ЦСКА да вкарат още 2 точки. Ще успеят ли от тройката сега? Още една секунда и в този момент прозвучава последния сарийски сигнал. В един така доста странен двобой бих казал. Локомотив 20-20. На момента вориш и с 30 точки. В крайна сметка победи само с 17. 77 на 60 срещу ЦСКА и
шеста победа за момчетата на Георги Младенов, с което те ще се изкачат от деветата на седмата позиция във временното класиране. Най-резултатни за тях е Ерик Димитров с 25 точки, Славейков 14, Самуел Франсис 11, Ставрев също се справи с 9 точки, Васил Михайлов с 9 попадения, 14 борби, 11 асистенции, много близко до трипъл дабъл за ЦСКА. Какво да кажем, много слаби първи три части и за сравнение само ще кажа, че през първите три части общо отбелязаха за 30 минути 30 точки, а за финалната също за 10 минути отново 30 точки. Така че Христо Ценов има какво да извлече необходимите поуки. Най-резултатни за арменците Русев с 17, Генов с 16 и Маргаритов с 11 точки. Така повтарям още веднъж, крайен резултат Локомотив 20-20 ЦСКА 77-60. А след кратко прекъсване отново ще се върнем в зала Тирарица, за да проследим и друг интересен двубой от регион Запад в Б. Българска баскетболна лига между THC и спортни настилки Zoom Design. Така че не сменяйте канала.